Три дни за размисъл си даде Петър Стоянов, за да отговори ще приеме ли номинацията на СДС за конституционен съдия от парламентарната квота. Вчера, преди да бъде обявена тази номинация, премиерът Бойко Борисов обеща ГЕРБ да застане зад синята кандидатура, която и да е тя. Новата номинация за член на Конституционния съд се наложи след като президентът осуети клетвата на Венета Марковска. Точка на казуса се опита да сложи днес самата съдийка, която обяви, че иска да се пенсионира. Повече за новата политическа интрига сега ще разберем от Надежда Василева. Надя, имало ли е предварителни консултации между ГЕРБ и СДС за кандидатурата на Петър Стоянов? Добър вечер. Тази номинация стана факт след вчерашната среща на лидера на СДС Емил Кабаиванов с премиера Бойко Борисов. След тази среща премиерът заяви, че ГЕРБ ще подкрепи номинация на СДС за конституционен съдия и каза също така, че СДС е марка в дясното политическо пространство. Още от избирането на Емил Кабаиванов за лидер на СДС се говори за добрите му отношения с управляващата партия и за това, че като кмет на Карлово той зависи от решенията и от действията на управляващите. И днес Емил Кабаиванов беше под обстрела на медийните въпроси за това има ли сделка между ГЕРБ и СДС и дали тази номинация е плод на такава сделка. Според Емил Кабаиванов СДС не завива към ГЕРБ, а се връща обратно към себе си. Такава сделка няма. И дори лидерът на СДС твърди, че номинацията на Петър Стоянов не е съгласувана с премиера Бойко Борисов и че премиерът е научил за нея в същия този момент, в който са научили и медиите. Още за номинацията и защо Петър Стоянов иска няколко дни за размисъл, вижте в следващия репортаж. СДС заложи на една от най-силните фигури в партията – Петър Стоянов. Според сините той е човекът, който може да внесе спокойствие и да помогне за изчистване на международния имидж на България след скандала с Венета Марковска. Петър Стоянов благодари за номинацията, но обясни, че не може да я приеме веднага. Благодаря ми за това, че подхождат към номинацията не като към търсене на работа на един бивш президент, отдавайки високо значение на отговорността на функцията член на Конституционния съд на Република България. Аз наистина смятам, че това е изключително отговорна и изключително престижна работа. Смятам също така, че е и изключително задължаваща позиция. Няма да скрия, че ми е приятно, че Съюза на демократичните сили се сети за мен, при това ме номинира с толкова ласкателни думи, които не съм сигурен дали заслужавам напълно. Стоянов обясни, че има сериозни ангажименти в чужбина и има нужда поне от 3 дни, за да прецени дали може да се откаже от тях и да се бори за поста на конституционна съдия. Въпросът не е да напуснеш частен бизнес, въпросът не е в това какво губиш или какво печелиш. Такива въпроси никога не съм поставил в своята кариера. Въпросът е, мога ли без сериозни сътресения, които да накърнят интересите на толкова много организации, на които съм член, да ги напусна, за да се отдам на това, за което съм номиниран. Сините номинират екс-президента, защото според тях той безспорно е показал в годините на прехода, че има фигури, които могат да бъдат морални стожери. С безспорния обществен авторитет и морал, който притежава господин Стоянов, ние сме убедени, че освен член на Конституционния съд, той ще бъде и естествения председател на Конституционния съд. Съюза на демократичните сили предлага най-достойния си член, защото той трябва да помогне на България. Петър Стоянов си тръгна от брифинга без да отговаря на въпроси. Екс-президентът е юрист по професия с 15 години адвокатска практика в Пловдив. В правителството на Филип Димитров е заместник министър на правосъдието. След спечелването на президентските избори още в първите дни на мандата през 97-ма, Стоянов се изправя пред сериозното предизвикателство на тежката политическа криза след управлението на Жан Виденов. След изтичането на мандата му и загубата на изборите срещу Георги Първанов, Стоянов оглавява СДС и парламентарната група за по-малко от 2 години и напуска парламента и активната политика след загубата на евровота през 2007. От години Стоянов изнася лекции в престижни чужди университети. Член е на борда на директорите на Глобалната инициатива за справедливост на Бил Клинтън и на редица други организации. Надя, струва ми се важно да изясниш на каква парламентарна подкрепа може да разчита номинацията на Петър Стоянов. Още повече, че самите депутати от СДС са опозиция на ръководството на СДС.
Като имаме предвид особеностите в отношенията между сегашния лидер на партията и кръга около бившия лидер, пред сините първо стои въпросът действително кой би могъл да внесе кандидатурата на Петър Стоянов. Емил Кабайванов се надява това да направят сини депутати, някои от които са присъствали днес на заседанието на Националния съвет. Повечето депутати, даже всички от тях, към момента обаче са лоялни към предишния лидер Мартин Димитров. Никой от тях до момента не е заявил намерение евентуално да внесе кандидатурата на Петър Стоянов в Народното събрание, ако той, разбира се, даде съгласието си. Днес тази кандидатура не е обсъждана официално и на заседанието на парламентарната група на Синята коалиция. Научихме ние от участвали в заседанието, тъй като тази кандидатура според депутатите все още официално не е факт. От ДСБ не са били предварително информирани за ходовете на синия лидер Емил Кабайванов и са научили за всичко това, което се случва от медиите. Чуха се гласове обаче, че това, което тази номинация и това, което се случва, всъщност е награда за тези, които са работили срещу синята коалиция. Тоест към момента тази кандидатура на Петър Стоянов би могла да получи в парламента със сигурност подкрепата на депутатите от ГЕРБ по думите на премиера Бойко Борисов, вероятно и на независими депутати. Интересно обаче ще бъде позицията на синята коалиция. Благодаря ти много за този анализ и за информацията. Тук само може би трябва да допълним, че ДСБ, които знаете са партньор на СДС в синята коалиция, и ГЕРБ днес не коментираха официално номинацията на Петър Стоянов.